Добро утро! Епизод 3. Ще ви покажа отново със същия паладин, както предишните два епизода, като вече го направим 71 левел. Припомняхме си играта, поразучихме я тук-таме, направихме някакви неща, сега ще ви покажа. И общо взето това, което се опитах да направя, да по някакъв начин да оптимизирам начин на фермене, както на експириенс, така и на предмети, най-вече на руните, като тези руни, които ми трябват, все още ги нямам и те първа четях някакви неща за това нещо. Сега, това, което е... Искам да ви покажа този епизод е начина, по който си фарме експириенса и предметите, естествено. Сега, има, ако играете синглплеер, ако не играете мултиплеер, има една опция, влезете в Options, в Gameplay, отивате най-долу и виждате ли го този Offline Difficult Scaling. И представете си го това нещо, когато го променяте, едно е когато играете сам, 8 е когато сякаш играете онлайн 8 играчи. Тоест, какво означава това? Това означава, че абсолютно всичко, като experience, като drop rate и така нататък, естествено и като кръв на животни, всичко се увеличава, става по-трудно и общо взето играта ви става доста по-трудна, т.е. дори да играете на Nightmare, ако направите на 8 директно, не ви препоръчвам да отидете чак на 8, пробвайте пръвно с 4, да видите как ще ви се отрази, макар че от 4 до 8 имаме огромна разлика. Вижте как ще ви се отрази на героя. Сега, нещо друго, нямам все още някакви руни, имам нов щит, който е доста по-добър от Сигона. Едно руне, тъй като лайв столен перхит ми трябва, тъй като е почти невъзможно да се оцелее с смелия герой, както е на Зиладина, така да се каже, като тук за аурите е общо взето фанатизъм и Зил и общо взето Holy Shield. Трябва още да се качи, но си пазя всеки случай някакви точки. Не знам защо ги пазя. Сега ще ви покажа общо взето къде, ако аз съм на 8, откъде си фарме експириенс. Разбира се, най-добре е да го правите в Worldstone. Там левел 2, 3, 4, бал ранове общо взето да правите. Там са най-стабилни, така да се каже, рънуете, експириенс, предмети също хубави падат, но като цяло, който и бос да отрепите, предметите са си окей. Сега директно идвам да трепя оверсиера. Така, оверсиера е тук долу, обикновено на обиколеното толкова много гадове. Много често гадовете тук има също, не са лешояди. Има и примерно едни стрелци, които стрелят огнени стрели, евентуално те правят някакъв демидж. Виждате колко бавно ги убивам, защото просто кръвта ми, сега може да не е по 8, а може да е по 8, но е много повече. Сега ако го превключа на трудност 1, всички те умират супер бързо. Дабл екс. Нищо кой знае какво, експириенса вече мърда повече, всичко преди 70 левел. Чакай, че тук взехме май някакви излишни неща, да мога продадем евентуално, стерите ли не трябва. Всичко преди 70 левел, ако фармите тук, качвате изключително бързо левел. Друго място, след като отрепите тоя, идвате точно тук в началото, може поро тях да убиете. Ей тия галове, тъй като пак са миньончета с едно горче, някой път са и два между другото. Те са малко опасни, тъй като са кръст. Екстра фаз, добре че не е екстра сторм, тъй като наемника не ми е особено добър. Тоест няма много предмети, не? Някакъв фейкс, но тук екс е някакъв слабичък. В смисъл се занимаваме с него. Дори пари няма струва много. Добра и Томахолк. А колко сокетът беше? Едно. Няма да го използваме. Добра идея е на самия ви наемник да сложите нещо Life Storm Perhit, тъй като ще му е необходимо. Конкретно този с Blessed Aim,
Това означава атак рейтинга, както виждате, се повишава. Сега тук за Nightmare атак рейтинг не ми трябва, но сега отивам при Андарио. Андарио не е особено трудна, сравнително лесна е дори. Атак рейтинга се трябва, за да оцелвате животинчетата. Тук може да се пуснем един шилд, дори не е задължително. Хубавото е на синглплеера, че картите ви се пазят. Ако играете мултиплеер, всеки път тази карта е сменена и може да ви отнеме просто повече хора. Не хора, извинявам се. Време. Monster Shine. Въпросът е къде ще се появи? Може би насам. Също така, когато играете, дори когато започвате дневната си сесия. Това е окей за началото. Когато започвате дневната си сесия, силно ви препоръчвам, или преди да правите нещо, примерно някакъв предмет с руни. Защото много често може да опескате нещо. Просто не сте видели самия тип на оръжие. Не сте видели руните по последователността, които ги слагате. Това е да си копирате героите. Предполагам, тъй като играете синглплеер, или тези от вас, които играят синглплеер, ако все още нямате достъп до, така да се каже, Battle.net версия на играта, т.е. да сте се закупили, или все още се двумите дали да го направите, и играете някакъв изцяло сингъл... сингъл версия на играта. Сега ще ви покажа. Само да си отида в града нещо, да не ме пречука. Това, което може да направите преспокойно, е следното. Влизате в... Сега това... тук се намира вашите сейфове на локални, които са. Вашите геройчета. Буквално. Може да видите просто как е пътят от там. То дори една папка... Ето както са ви тези папки, Save Games, тя е Microsoft-ска. Diablo 2 Resurrected, директно, както ви името на героя, копирате абсолютно всички файлове и си ги местите в друга папка. Някъде друга, не няма значение къде. И дори нещо да объркате, дори примерно 10 пъти да умрете, губите експириенс, ви не искате, не сте постигнали нищо с това. Влизате си в тази папка, копирате си героя и пак се мести в главната сейф папка. Като това нещо трябва да стане, когато играта е изключена, иначе не става. Затова, че имате го предвид, поне пробва го, тества го, не стана. Превключвам пак към играта. Общо взето този епизод е малко по-така типчета, нали? Какво ще направя? Да. Няма по-друго да направя. Буквално. Идем да трепим Андарио. Андарио е лесна за трепане, просто ако нямате достатъчно poison resist, може малко да ви озори, да ви смъква кръвта малко по-бързо, но постижимо е, или просто си носете антидотки. Да, що бия толкова бавно, защото съм спуснал фанатизма. Не сме се фанатизирали. Продължаваме да сме на 8, като за трудност 4 обикновено превключвам на Diablo, или ако искам да съм по-бърз с Diablo, на 1. Защо Diablo не го правя на 8? Защото самия път до Diablo е усеян с изключително много гадове, които стават изключително могъщи. Не, че удря толкова яко, просто ведат доста по-малко и един рън може да ви отнеме дори един час. Според зависимост това какви предмети има и какви гадови се падат, естествено. Хото на Diablo 2 е... Той не само на 2, че общо взето това, което ви се пада, ето едно руне. Макар че има доста от тия, но хубавото е, че... Ой, шайм, вече нямам място. Тук един Waypoint. Има някакъв шаман. Всяка най-игра ви, всеки път, когато влезете, ви предоставя различни гадове.
да си продължа мисълта. Различни гадове, плюс и ако играете онлайн, е съвсем различно ниво. Но точно заради това пък може да загубите доста времето. Просто бутане и търсене. Вандарио. Представете си, ако беше на едно, може би вече ще е почти мъртва. Хубавото е, че наемника също е кърсва от време на време. За един горе-долу двоен демидж. Няма лоши дропи, бе. Може да ме на късмет. Тирун. Добре. Окей. Okay. Не сме особено доволни. Но като цяло, нищо друго... Нещо така по... А, това си го пази между другото. Не е някаква... Тук много ранета тропи, бе, между другото. Чак съм обчурен. Три или четири? Мисля, че три станах. Сега спокойно може да отидем да спреди нещо. От време на време взимате с някой предмет, който ви дава парички. Конкретно това е макса 30 000. Продавате го и... Може да поемете поправката, тъй като някои ръжи искат изключително много. Сега това е нещо, което може да ви каже нещо друго. Относно... Чай, сега пак ще превключим. Относно тези сейфове. Сега този файл, който е Shared Stash Softcore, не съм сигурен дали това нещо реално ви е... Ето тези шернати места. Не съм го тествал, но когато го правите, когато си копирате герой, копирайте само герой, в смисъл не копирайте всичко, тъй като може да направите някой гаф. Тоест защо? Всеки път, когато влизате, копипейстите си героя, т.е. преди да копипейстите, реално ви може да си изкарате златото от тук и да си го сложите тук, т.е. да се заредите по някакъв начин. Те са 2 милиона и половина. Т.е. аз тук имам 7 милиона, 7 милиона и 500, 7 милиона и половина. Които почти съм стигнал лимит, може би и тук ще е 2 милиона и половина. И горе-долу едно от 10 милиона може да си имате за какво са ви тия пари в синглплеера. Ами общо взето, освен поправки, може да ходите геймбол. Буквално от време на време пада нещо добро. Това няма да го пазим, не трябва. Снощи направих... Така ли? Един експеримент с една рунвордка. Общо взето е това нещо е доста лесно достъпно за направяне, просто експериментирах, оставя го евентуално за някои от другите геройчета. Става смисъл като за някакъв найтмер, докато намерите нещо по-добро е доста стабилно. Така. Сега инвентарът ми е изключително пълен, както виждате. Някои неща просто е така, съм решил да ги запазя, със сигурност не ми трябват. Може би просто ще ми пристиди, че няма място и ще ги премахна. Сега друго, снощи пробвах един Duriel. Не знам защо Duriel пуска основно скрол портали. Просто е... Да ще ви покажа между другото. Като за него ще се направим едно 4. Не, то с 4, то няма за какво. Проблема е при него, че една община ще направим. Обаче няма да я правя на левел 8. А на левел 4, на левел 4, тъй като наемника не е особено добър и просто не искам да умирга бързо. Така, на общината, те са три гада, един я лекува, другите имайте го предвид. Малко е дразнещо, ако не се усетите на време, ще си кажете, аре бе, това защо не умира? Как така кръвта му се пълни? Ими един я ги лекува. Преди им викахме, ако не се ложа братята. Тук доста често падат някакви готини неща. Сега е ги братята. Те излезаха, ще кажа всичките наведнъж. Ела. Ева сега наемника останали, а? Чем дали тук това е лекуващи. Ей, как бяха това, че... Наемника го натиснаха як. Тук един му
братята. Братите изключително лесно се трепят с чардж. Отвън кът ги скарате и гледат остава. Чардж, особено кога е на по-голям левел. Мога да го претопите доста по-бързо. Те ги трепим, защото просто са дразнащи. Да, е, той е... Ма не, стори мисля, че той е леко. Не е той. Де е босса? Може би е той. Много екстра строк е доста сериозно с... Това проблема не. Доста сериозно. Тие нищо не дропят. Давайте наемника някой кобичка, Shift и номерче. Shift задържате и номерче. По този начин директно давате нищо. Нищо не ми даваха днес. Така е на този ранари днес. Той иска ще се направят още няколко рана, така да се каже. Чаем дали... Fire damage директно се изпада. Това какво беше? Директно се изпада, това не трябва. Това е Trident. Общо взето нищо. Chainmail. Две соките ти не трябва. Окей, тук свършихме раунда. За 4, сега ще ви покажа къде друга ред да отидете. Чай, че тук това не трябва. Директно waypoint ще използваме. Петия град. При тия зомбитата, които са. Но... А, по-скоро Hellforge, между другото. Но Hellforge, колко ти рана да съм правил напоследък, не съм доволен. Общо взето не падат кой знае какви неща. Но... Не, нищо не пречи да го поради. Обикновено Hellforge се прави на Hell. Ето тук. Ето тук отиваме директно в... някакъв графичен бък. Докато заредят текстурите. Тие ще се съживят след малко. Е тия. Пичуе. За експириенс в момента не съм рънал много, просто не отивам да фармя експириенс, но казах ви, ако искате да фармите експириенс, тук в петия град, пак е спан долу, бе. Е, имам чувство, че всеки път ми пада. Става, смисъл като за Two Hand, за левел 42, окей. Нали, казваме, че сме доволни. Спокойно може да се направите четвърти левел трудност. Така му казвам и... Освен това Frigid Highlands, Worldstone Keep. Каквото да говорим, за Nightmare Experience тук е абсолютно най-стабилен от всичко друго. Тоест пендол може да го продадем. Горе-долу, сега ще видите горе експириенса как се променя. Като виждате с... няколко десетки хиляди нагад, когато е на четвърта трудност. Представете си, когато е на 8. Още по-брутално е. Не е невъзможно. Възможно е, но според зависимост с какво ви се случи тук, може и така доста бързо да ви светят маслото. Това, че не е препоръчено. Конкретно за този левел, тия са мумиите с карабейте са изключително лесни. Може би... А, тези зми са по-опаснички, тъй като мачарчи. Трябва да внимавате, ако има босове. Тъй като аурата, която има в момента, не смъква дефенса. Уоу, успях да спася наемника точно в последния момент. С фулка, между другото пик фулка. Нага. Ще рече нага, бе. Общо взето нищо не ще рече. Супер хилинг, хилинг, малко да заредим колбички. Тук още босове. Общо взето гледам да не... Засъл... Не е мика. Конкретно в момента е... малко повече от 30 хиляди. Тоест един по-сериозен предмет. Ще го излекувам. По-сериозен предмет да го проверете, нали? В смисъл... Не е много пари. Може повече. Много се внимава.
Видяхте ли, забелязахте ли, горе-долу започнахме, ако не се лъжа, от тук някъде. Сега сме тук, но дори да е едно отделение, окей. Буквално за около един час стабилно фармене, трепене, не така да се бавите като мен, да оглеждате кое е падно и кое не. Може да сдигнете спокойно, спокойно левел. Greater Healing, Кала Бала, просто спълня някакви колбички. Но аз не играя за бързина, обикновено влизам. Играя си съвсем айляшки. Не ми трябва нещо друго. Но когато искам да стигна до по-голям лево, директно си използвам чарджа. Идем да се предвижда, освен ако няма и толкова много гадове, където е по-трудно преминаването. Както виждате, тук без лайфстил, поне едно 7% не става работа. Имайте предвид, че лайфстила за скелети не работи. Самия бал на 8-ма е тая Superior Chainmail, може би няма да е 30 000. Е така, може да преминете просто през гадовете, където можете, просто по някакъв път ви спирате стават като стена. Другия вариант е да се намерите нещо с телепортация. Сте малко като сорсерка, колкото го използвате за предвижване. Така и така сме тук за експириенса, няма защо да бягаме от тях. Естествено, колко по-надолу се задете, толкова повече гадо имате за трепане и толкова повече експириенс. Общо взето целта ми е преди да премина към Хел. Хел вече горе-долу успявам да ги закърпя нещата, между другото. По-добре е от преди. Чарм, че я да го видим. Да, общо взето с чармовете сме закърпили някакво положение, но не е кой знае какво да е. Сега, идея е за хел вече. Да качите някой от тази аура и тази аура, за да може да се лекувате от всякакви такива гадорийки. Проклятия и Poison, ако нямате добър имунитет. Ето виждате за колко кратко време, буквално за около... То е 20 минути от клипчето, айде тук съм от около 12 минути. Може да видите къде съм качил почти половин левел. Което е доста сериозно, нали, като вече за 71 левел герой. Ети аз сега найтове са доста опасни, тъй като правят проклятия. Тия малките по принцип не са много опасни. Стига да не са някакви милиончета гади. Един обикновено успява така добре да ги блокира. Освен ако нямате вие някакви неща. Етия са по-опасни мейджовете. Тези малките са дурчовци, ако да ви кажа. Знаете ли в кой филм може да ги гледате тях? Гледате мумията се завръща или мумията от VR, така да кажа. Там има подобни гаджета, които мисля, че по-скоро ги взеха от дяволото. Тогава вече мумията 2, когато беше излезно като филм, дявол 2 вече беше излязло. Добре, общо взето този епизод го правим така, повече някакви tips and tricks, като... Чакай да се проверим. Като това, което може да направите, друго... Ако нещо ви хареса, прибирате такова в shared и това е. В смисъл, много неща пазя просто е така... Буквално не знам защо и ги пазя. Честно да ви кажа, това сега за кого казвал съм си, ако си почне някаква амазонка, Javelin Spear Skills 2 има, окей, това ще го запазя, ама не знам дали скоро ще започна с амазонка. Ако искате да започна с амазонка, може спокойно да го пишете като коментар. И мога да го направим дори от
Левел 1. 70 Monster Defense. Per hit. А, минус 70. Но си минус 70, не минус 70%, това има голяма разлика. От време на време може да гледате и тук нещо с сокете, ако има от време на време нещо пуска. Ако има нещо с по-голям сокет, може да го използвате като база за някакви руни. Сега естествено няма да е най-добрата база, но пак ще е нещо. Еми добре, благодаря, че бяхте с мен. Този епизод малко по-кратък, но след това напишете в коментарите долу. Искате ли да видите някакъв друг клас? Мога да ви покажа сорсерката, която вече е 35-ти левел в мултиплеера, където я развивам. Не е нещо особено, но пък е интересно. Е мултиплеер, избягвам, тъй като сървърите си имат проблеми, имат лагове и по някакъв път дори гада да е някъде далече от вас, вие пак спокойно може да покясате заради причини влак със сървъра. Затова, че палче нагоре, ударете едно абониране, един subscribe, ако не сте го направили до сега. Камбанка също можете. Благодаря ви, до следващия път.